Добър ден. Определено ниво на четири сертификатите за държавен зрелостен изпит. Значи, какво е вашето мнение по този въпрос? Да, моля ви да даде да. Тъй като това е един точно с тях, ако искате нали, да направите на среща, те си готови за матура и то за клас имам 17-18 човека, които ще си едат на матура. Като четири от тях имам такъв сертификат A, какво другите са с сертификат First Certificate. И трябва да ви кажа, че знаем, в Кембридж или просто това ниво, което едва са много повече и са на по-голямо ниво даже на културата, така че тези деца, които имат такова ниво, дори и върса в първото ниво, би трябвало да се приемат, защото това е така солидно. От ляво надясно, най-напред създаването 21-а година на училището. Някои от експонатите са свързани с униформите, които сме имали и това, което е като техника през годините на обучение. След това от 2003 година икономическия техникум отново се преобразува в търговска гимназия, така че по-настоящем сме търговска гимназия. Това, което сме проследили е развитието в един по-друг период, в който все пак не можем да го изключим от историята и вече в по-дясно от вас сме направили онова, което е традиция в нашето училище. Мис и мистър икономика, ние присъждаме на всички ученици в края на всяка учебна година абитуриенти, на които изръчваме тези ленти, мис и мистър икономика, медалите за отличие. Това е униформата. Да, разбира се. Униформата, която по проект спечелихме, ние обикновено е използваме на тържествените ни празници по повод на училището или други, които организираме. Учебните фирми, които са в основата на нашата икономическа дейност, които създадахме, ежегодно участваме на панаира в Пловдив. Сега за фирмите готови сме, пътуваме на 23-ти, готови сме с две фирми от 11-тия клас, които ще бъдат с двама преподаватели. Имаме песен за Търговската гимназия, аз мога да кажа, че това е нещото, което съпътства ни във всеки празник, дори не само в празниците. Той е самата песен химна на училище, той е по текст на една бивша учителка и заместник преди това на училището, заместник директора Дафинка Бошкова, Веселин Ньотов, който е бил член, казвам бил, защото не е в момента вече в града. Той написа музиката по текста, това е колектива към 90 годишнината. Направили сме снимки от фестивала за ученическото творчество. Сме показали учениците, които са с униформи за 90 годишнината на училището. Правихме голям спектакъл, ознаменувахме подобаващо. Другите снимки отново са от връчване на дипломи, изпращане на абитуриенти, посрещане на осмокласници и деветокласници и накрая благотворителните базари, които сме правили по повод на Коледа, по повод на Великден, по повод на пролетни празници, с които сме осигурили средства за този. Какво се случва с вашите ученици след това слушате Търговската гимназия? Продължават. Къде отиват в икономически вузове? Да. Не, задавам този въпрос, защото колегите от УНСС преди Нова година бяха направили един много сериозен конкурс по финанси и контрол. Да. И реално лауреатите си спечелиха 6-0-0 на кандидат студентски изпит. Ние... Затова питам, имате ли такива предизвикателства? Да. Значи предизвикателството тази миналата година беше от Стопанска академия Свищов, където отиват явно повече ученици. И тази година участвахме в национални състезания по счетоводство, по банкиране, по търговски бизнес, по маркетинг. По 4 ученика почти във всяко едно от тези състезания. Получените грамоти им дават право с предимство на прием. Те се възползват някои от тях, но на предварителните изпити
имат добри резултати и по този начин, нали, пак. Но тази година, випуска 2012 и 2013, повече бяха приятите в УНСС. Сега като че ли повече Варна и Свищов. Не знам по каква причина ще има, разбира се, и към УНСС, но едно 60% отиват за студенти. Аз не казвам към УНСС, има предвид такъв тип университетски състезания. Техническия университет Габрово, който е с направление икономика, също проведе при нас конкурси, много добре се представихме и там обаче по-малко за Габрово, понеже по-инженерен профил, въпреки че направлението е икономическо, нали, определено. Така че много неща още се правят в изоногласните форми. Последните ни участия са в Великденско математическо състезание онзи ден. Аз мога да кажа, че се гордея с това, че не сме математическа гимназия, но имаме първо място в 9-ти, първо място в 10-ти, първо място в 11-ти клас. Онзи ден в Нужден. Вчера явно много обичате математиката. Ами, математиката има, да. Да, година на година малко спада темпото на математиката, но имало много. Миналата година си имала на тези пълен отличен, на български пълен отличен. Значи имате добри учители. Да, и учители, и ученици. Както, така че това е което, нали, накратко, ако мога да кажа, накратко историята, 90-годишната история на училището. Ако вие нещо имате допълнително, мога да кажа само, тъй като не знае дали ще има време да се качим до моя кабинет, но да кажа, че резултатите от държавни зрелостни изпити за миналата година сме над областта и над средното ниво национално. Над. Като най-добри резултати, аз ще се присъединя към господин Горанов, са ни резултатите по английски език. Наистина не се явяват много ученици, но отявилите се резултати от 3,584 от държавния зрелостен изпит по английски, което каквито резултати постига и само доктор Петър Берон, защото говоря преди всичко от учениците от паралелките си интензивно изучаване на английския. Да, които избират, просто изкарват високи резултати, явно имат поставена цел, гонят и постигат. Сега другите резултати също са добри, казвам като са по-високи от средните, за нас са добри национално и на така областно ниво. Дано тази година, но за съжаление казвам, поне пробните матури, които проведахме, не показват тези резултати, които имаме миналата година, което ще рече, че нещо се случва. Това е пробна матура, сега ще видим. Да, ще сравниме. Да, утре имаме една пробна матура по география, така, по указание, което ще проведем. Тъй, има малко време още да обучат. Да, ще провеждаме втора пробна матура по география, така че това е, тъй като най-много от учениците се явяват география. Миналата година един и сега един история на цивилизация, така че да се надявам, че другите резултати ще бъдат повече и повече. Титулите към Министерството казват, ние влагаме само там, където се обучават ваши ученици. Нали? Не че разделяме общинската и държавна собственост, но всеки брой парите си. И това е. Сега мисля, че за сега няма проблем, обаче. Ами, това нещо е решено преди много години, двете училища да съжителстват съвместно. Проблем няма в съжителството. Виждате, че учениците от моето и от нейното училище се движат. Тя получава моите ученици от седми клас на втори клас. Те познават. Действително има проблем с това нещо, за ремонтните дейности, за влагането на средства и т.н. Общината обсъждава ли евентуално разместване вътрешно на територията на общината на училищата, така че да се съберете? Значи държавните училища по принцип намаляха техните ученици. И те станат едни големи училища, но не пълни с ученици, докато при мен имат проблем с помещението. Ние сме казали, понеже последно 2012 година правихме ремонт на покрива на физкултурния салон. Сградата, сериозен ремонт не е правен. Подмяна на дограма не е правена. Значи това, което можем да направим е даваме предложение и винаги с надеждата, че може да се случи и по инвестиционната програма на Министерството и тази година сме дали за подмяна на дограмата. Наистина от 50 и
седма година изградата, така че от тогава дограмата е в този вид, в който горе-долу сме се опитвали да я поддържаме така. А тя е обща спортната зала? Не. Спортната зала е друга, спортната сградата на училището. Спортната зала е извън сградата на училището, но независимо от това, много ремонт има. Ако искаме да бъде всичко така приятно, хубаво, техниката ни устарява, но това са проблеми, а с бюджета на училището не можем да се справим. Аз тук ви отварям една скоба, която вие знаете, че за направление икономика е най-малката издръжка на ученици. 1370 лева в сравнение с други, където са много повече. Въпреки че имаме и много отличници, пак отново в направление икономика. Средно на един ученик се пада много, а ние имаме такива отличници повече в сравнение, говоря с другите училища. Тоест, ощетени сме в тая посока, но бюджета ни дава възможност да отделяме средства, тъй като все пак издръжката е издръжка. Цяла сграда, вода, ток, телефони, не, газ, което пък е бъде, да, че сме на газ. Така се мисля, ще ако се започне от тяхна страна ремонт, този ремонт да се направи на цялата страна, независимо, че са две училища в сградата. Аз казвам, че инвестиционна политика, дори когато започнахме програма на радиаторите, имаше програма. Казва, ние не можем да се грижим за други, които ползват сградата, независимо от това, че сградата е наша държава. Така, и изведнъж сградата се окаже по втория етаж санирана, на третия етаж... Не говорим, защото специалистите казват, че няма нужда. Значи за санирането въобще не говорим, тъй като това сградите стените са много дебели, не е нужно да се санира. Това е за подмяна на програма, за която ние сме кандидатствали и не е толкова много висока цената за това, което сме направили. Но все някога ще се случи. Той може да е по-слабо, случва се хубави неща. Вятъра влиза вътре. Не. Тук е по-лесно в канцелариите, нещата са пак така, но там където са учебните, където се по-немарливо от страна на ученици се отварят, там има проблеми, нали, в прозорците, в вратите, по същия начин, защото не сме в Не, аз съм това и сега да ми въпроса, дали е обсъждано евентуално разместване на училищата? Не, значи за сега продължаваме така да... И ние това, което разполагаме като класна стая, като кабинети, първи и втори етаж ни удовлетворяват за сегашния прием на ученици. Третия етаж те допълват, така че на нас не ни е необходима, а ние повече... Аз съм от 20 и няколко години в тая сграда, тук като учител, после като директор, така че те винаги са били там и ние не сме имали нужда. Учили сме на две смени, с повече много ученици, и те и ние, но никога не сме пристъпвали към горните етажи, т.е. да ги ползваме, така че това е. Значи аз като правя ремонт по предписание на РЕЗИ, аз го правя на третия. Да, ние правиме на нашия етаж, така че това е всеки си време на всеки си време. Ако нямаше още нещо, аз искам да благодаря за това, за посещението в училище, да ви пожелая хубави идващи празници, които започнаха от вчера и продължават до понеделник, великденски, и с пожеланието да си поставите един венец, който където искате, аз казвам където искате, защото може да се акресимира в Европа. Там да не познавате майката, разпитали, че бяха търговски гимназия, да бяха вас велик, не сте ли Благодаря. Мисля си, че е нормално това обръщение към вас. Благодаря ви, че приехте поканата за тази работна среща, която касае
въпросите на образованието, взаимодействието между институциите на ниво община Червен бряг. Както знаете и предварително беше обявено, днес наш гост е заместник министър на образованието, госпожа Атанаска Тенева. От ваше име и от мое име естествено искам да благодаря за това, че прие поканата да ни гостува и да бъде на наша територия. С нас също така е госпожа Емилия Вълчовска, началник отдел професионално образование и обучение в Министерство на образованието и науката. В срещата ще вземат участие директори на общински училища, директори на професионални гимназии на територията на община Червен бряг, представители на Комисията по образование към Общинския съвет в Червен бряг, също така и представители на отдел комуникални дейности в общината. Естествено, срещата не може да се случи без участието на началника на регионалния инспекторат по образование, госпожа Тотева, която също днес е при нас. В срещата участват и колеги от Солбърто Петър Берон, което училище така се явява нашият символичен домакин. Благодаря на господин Горанов за посрещането. Благодаря също така на госпожа Тевка Аврамова, която ни прие в Търговската гимназия. И с тези няколко встъпителни думи, позволете все пак да дам възможността на символичния домакин господин Горанов за няколко думи в началото. Уважаеми гости, уважаеми колеги, дами и господа, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли на организираната среща във връзка с проблемите в образованието. На този ден, Велики вторник, в стресната седмица между два хубави празника, Светница и Великден, добре дошли на тази среща с най-добри пожелания. Няколко думи, кратък штрих към училището, което се явява домакин на срещата. Най-голямото в Чернобрежката община. Над 700 ученика учат в него. То е средишно. Над 15 паралелки имаме по интернатните групи. Три автобуса, с които се движат учениците. А сградата, в която се намираме, е паметник на културата. Тя е построена през далечната 1928 година. Преди да открия срещата, искам да дам думата на един ученик. Той е добър не само в тези области, добър е и в областта на информационните технологии. И каза, че желая да направи едно представяне кратко на училището, но от гледната точка на ученика. Аз съм му се доверил напълно. Негов ръководител е господин Петър Николов. Има думата. Така. Добър ден на всички. Много бързо приветствие от мен. И така, бях помолен, всъщност не точно молба, а по-скоро беше доброволен акт да представя днес училището ни на вас. И всъщност, преди да започнем с това нещо, преди да започнем с същината, искам да ви покажа една снимка, като, както каза директор от далечната 1928 година. Това е сградата, в която сме в момента, ако не може да спознаете веднага. И няма много общо с днешната. Днес, както виждате, има много повече зелена, има много повече така, цветове, което главно заради снимката е. Но основната разлика между тези две снимки, които видяхте, освен годините, основната разлика е фактът, че в тази сграда днес има много повече ученици. Има, така, въпреки че, разбира се, ерата е абсолютно различна, века е различен, надявам се, че повечето от тях продължават да са любознателни и всъщност продължават да искат да знаят, да могат. И разликата основната, разбира се, е в учениците. Това е основната ми теза за цялата тази презентация, че учениците правят училището, а не една сграда. И всъщност, може би очаквате сега да видям някакви статистики, да видам някакви графики, които ще покажат колко сме велики в сравнение с всички останали, едва ли не. Но това не е което имам на идея. Не искам да ви показвам никакви статистики, не искам да ви давам някакви сухи така, данни, които може да намерите всякъде и с които всеки може да се изфука. Искам да ви представя погледа на един ученик,
Буквално, според мен, това как учениците виждат своето училище и това как те как дори ходят на училище, определят самото училище. И всъщност, крайна сметка, определя самите тях след време. Да ви дам това, което съм видял аз в училището като един 12 класник, което от първи клас до чак до сега съм в едно и също училище бил. И да ви представя през всички тези години какво съм, моите впечатления и на тези, които познавам най-близките ми от училище. Всъщност, мога да ви цитирам веднага, че 90% от хората, които завършват при нас, отиват в висши учебни заведения, много от тях дори в чужбина. Мога да ви кажа, че през 2008 сме имали най-високи резултати на матурите. Мога да ви кажа, че дори учителите ни получиха награди за това нещо. Но това са, така, това са странични неща, защото най-важното нещо за мен в това училище е следното. А именно класа, именно единицата, която оформя, ако искате, процеса на учене, единицата, която създава едно мини общество, в което аз вече толкова години участвам. И благодаря на училището всъщност, благодаря на училището аз съм част на такова общество. Всъщност, ето това е, което за мен е истинското училище. Тази снимка, която от кабинета, който преди малко посетихте, някой от вас, която демонстрира всъщност това, какво е училището. Защото, разбира се, може да сме имали проблеми с кабинета, може да сме имали проблеми с техника. Разбира се, сега обновяваме доста неща, видяхте някои по-новите ни кабинети. Но това е основата, класа. И всъщност, ако ме питате какво е училището ни, то е една проста формула, ще ви дам, понеже аз обичам много математиката. Екип от учители, които понякога ми се струва, че дори са супергерои в някои случаи, защото трябва да така на много места да са едновременно, плюс един директор, който се опитва винаги всичко да е перфектно, винаги иска всичко да е перфектно, въпреки че никога не може да е, той винаги се опитва да го направи възможно най-добро. Плюс една отборна работа, която кара всичко да, така да си пасне заедно. И всъщност тази формула ни дава сол доктор Петър Берон, поне в моите очи. И така, интересно беше за мен да разгледам някои от класните стаи на по-малките сега, като вече като по-възрастен. И това, което видях е всъщност... Така, първо, разбира се, може да се похвалим с много, да, с много награди, може да похвалим с по-нова инфраструктура, сега особено през последните 5 години доста обновление имаше в кабинетите. Но като човек, който, така, като внесокласник, който разгледах класната стая на по-малките, най-много ме очуди това как прогресивно се е увеличила, ако искате, начина и качеството на обучение се е увеличило неимоверно всъщност. И това за мен е една стая, която абсолютно ме възхити на малки ученици. И всъщност, може би това, което се опитвам да ви кажа е, че като човек, който е бил тук толкова години, виждам прогреса на училището и виждам, че не просто е успял да ме накара самия мен да се чувствам част от нещо по-голямо и по-хубаво, като почти като едно семейство, а че изглежда ми сякаш продължава да го прави и то все по-добре. И всъщност отново искам да се върнем на, така, ако искате, моето мини семейство, моя клас, който така визира в тази презентация. Защото когато си помисля за училището, аз не си мисля директно за сградата, не си мисля за всичко това, въпреки че разбира се в съзнанието ми. Аз си мисля за всички тези интересни моменти, които сме имали в това училище и как ме е карал да се едва ли не да ме е подготвил по някакъв начин за това, което по-късно ще имам в живота, на един мини вариант, ако искате, на един макет, ако искате на живота и едни социални взаимодействия. И всъщност, как в крайна сметка, го виждам като едно мини семейство. Това е, което искам да ви кажа. Защо астрономия? Задавам го този въпрос, защото през последните години се забелязва как все по-малко и все по-слаба е интереса на учениците към природните науки. А тук става дума не просто за една природна наука, става дума за звездите. То откъде дойде в Червен бряг и в Сол Петър Берон от Виктор този интерес? Така, на този въпрос по-комфортно ми е, когато се справя на въпрос. Може би най-важното нещо е, че никога не знаете всъщност къде ще дойде така, една страст, ако мога да се изразя по този начин. И така, може би ви очудва това, че е в един малък град, но всъщност още от малък ми е било това една страст, но в училище определено успях да я подсиля и дори се до голяма степен съм се опитвал да помагам и на други да видят хубавото във всичко това, ако искате. И до голяма степен това всъщност се дължи на някои учители, които са имали. Пак че започна да го следвам това нещо. Така, колеги, аз ви предлагам след презентацията да преминем към темата на организираната среща, към дискусията,
имате думата за въпроси, за мнения, препоръки, това, което смятате, че е редно да се каже без притеснения към госпожа Тенева, към госпожа Тотева, към господин Михайлов, хората, които помогнаха да се проведе тази среща. А на госпожа Тенева да й благодаря за това, че тя на патронния празник не дойде, но изпрати поздравителен адрес, който беше прочетен в залата и че намериха време да дойдат, за да видят едно от многото училища, каквито има в България, именно СОУ доктор Петър Берон. Мисля, че те работят в общината така, че да осъществяват приоритетите в областната образователна структура, които като проблем, понеже темата е проблем в образованието, можем да отчетем по-слабата работа с родителите. Но наскоро, след като изискахме информация за брой проведени родителски срещи, много натоварваме нашите директори с информация, която изискахме през ден, но те не виждам да се оплакват. И прави впечатление, че така провеждат се повече срещи с родителите, в това число в допълнителния час на класния ръководител. Преди време този допълнителен час се използваше за работа с документация, училищна и учебна и по-малко с родители. Но вече и в материалната книга, където се отбелязва тематиката на този допълнителен час, е по-често присъства темата работа с родители. Консултациите с учениците също не са на желаното ниво, но също се работи в посока да се активира тази работа. Дори сме заложили в годишния план за дейността на регионалния институт по образованието планови проверки, които да залегнат и като тематични в годишните планове за контролна дейност на директорите. И наскоро също изискахме една такава информация за брой проблеми и консултации с учениците, защото консултациите следва да са насочени не само за тези деца, които са с изключителни трудности и с риск от отпадане, а както и за по-талантливите или за тези, които искат повече информация. И в посока на работа с деца в риск също можем да отчетем положителни резултати. Непрекъснато уведомяваме общинските администрации и общинските съвети за всяко едно напуснало дете образователната ни система или преместено. Дори когато се премести от едно училище в друго, ние искаме становище на общинските съвети от гледна точка на това да са запознати те с наместно ниво как върви движението на учениците и също те като отговорни дружествени лица да поемат посоката на намаляване броя на пуснатите ученици. Можем да се похвалим тази година с по-малко броя на пуснали, което е и от голяма степен зависи от работата и на директорите, учителските екипи, за което можем лично аз да благодаря. И да кажем, че в посока приоритетите на Министерството се търсим начини за справяне и решаване на тези проблеми. Колеги, аз ще взема повод от госпожа Тотева, но най-вече от Виктор. Докато слушах презентацията на Виктор, аз се спомних за една моя ученичка, Невена, която, завършвайки тогава 11-ти клас, беше направила училищен спектакъл «Духът на училището». Само че тогава, тук тезата на Виктор беше, че учениците правят духа на училището. Тогава Невена беше
формулирала духа на училището през учениците и учителите и това, което вършим в час. И всъщност спомена, който моите ученици тогава изиграха като за последно на училищната сцена, беше точно това, какъв спомен отнасят те за всеки един от учителите си по учебните предмети, които са минали в годините. Вземам този повод, за да поставя още един акцент в презентацията на Виктор, но и колеги, държа да отбележа, всъщност наша е отговорността на учителите, на ръководствата на училищата, на местната власт и на държавата за това какво и как се случва в училище. Казвам го това, защото да, ние днес говорим за това какво се случва в училищата в Червен бряг и в училищата на България. Безспорно е, че имаме ученици, които напускат системата. Безспорно е, че имаме ученици, които трайно не посещават за учебните часове. И те го правят както поради своите възрастови особености, но го правят и по различни социални и семейни причини. В държавата повече от 1000 са били учениците между първи и втори учебен срок, 1054, които не са посещавали редовно училище по семейни и социални причини. Това показва, че е много важно в това взаимодействие, което господин Михайлов формулира в началото, да видим училището и родителите, да видим училището и общината и да си разпределим отговорностите. Казвам го това, защото повечето от 80 000 българи не са посещавали училище. Казвам го и защото има училище на територията на община Червен бряг, което успешно, имам предвид Солковско-Смирненски, което успешно работи по проекта за ограмотяване на възрастни. Това означава, че ако нямаме реалното взаимодействие по всяка една задача за достъпно и качествено образование, както е на училището, за партньорство и взаимодействие между училище и семейство, ангажиментите на местната власт за това как да бъде структурирана общинската образователна политика, ние трудно бихме имали устойчиви резултати. Казвам го това и веднага си отбелязвам, че да, учителите и учениците, с които имат възможност да разговарям през първите часове от посещението си днес в Червен бряг, казват, че обичат математиката учениците, а учителите казват, имаме резултати от държавните зрелостни изпити над средните за страната, националното външно оценяване, което, уважаеми колеги, означава, че си вършите работата както трябва. Но това пък показва, че ние трябва да помислим като държава и като община, какво още е необходимо да се направи, за да изпитват учителите удовлетворение от работата, която вършат. И затова акцент в държавната политика, програмата за управление на правителството, а и на Министерството по образование и науката, е проблема за развитието на педагогическите кадри. Аз очаквам ваши сериозни предложения по отношение на проекта на Национална стратегия за развитие на педагогическите кадри. Защото за сега чувам само Министерството как поставя проблемите, не толкова силно звучи реакцията на учителите. Необходимо ли е да има такава национална стратегия? Необходимо ли е учителската професия да стане регулирана професия, което означава с гарантиран пазар на труда, с гарантирана педагогическа правоспособност, промяна в системата за кариерно развитие? Какво трябва да се случи с квалифицирането, и то не първоначалното квалифициране на учителите, а с поддържането на тяхната следваща квалификация? И Виктор каза, имам добри учители, на тях държа развитието на своя интерес към астрономията. Казвам това, защото в Националната стратегия е записано, че е много важно не просто да се създаде един регистър на педагогическите кадри в държавата, за което вече имаме спечелено финансиране на проект по оперативна програма развитие на човешките ресурси, но трябва да видим какво се случва за определен период с квалификацията на учителите, с поддържащата квалификация.
От друга страна имаме безспорно възрастов проблем. Тук колегите директори за сега не са го поставили този проблем, как изглежда на територията на община Червен бряг. Но безспорно е, че в държавата учителите до 30 годишна възраст са много малко. 3%. Вие ще кажете как е в община Червен бряг. Това означава, че учителската професия трябва да се опитаме да я направим по-привлекателна. Но ето и СОУ Петър Берон, доктор Петър Берон е средищно училище. Тук в СОУ Петър Берон едва ли ги имат тези проблеми, но в повечето средищни училища има проблем с специалността на учителите, които преподават предметите. Значи тук възниква въпроса, ние само учители по математика ли ще бъдем? Или трябва още от университета да променим учебните програми, по които се подготвят учителите, за да могат те да бъдат специалисти не само по един учебен предмет, или поне да разширим квалификацията до културно-образователната област. Да бъде политиката на Министерството в случаите, когато едно училище показва добри резултати на външни оценявания, когато неговите ученици са класирани къде ли не, и на мен определени периоди ми е прекалено натоварено, за да подготвим документацията за напускането на ученици с ръководители за къде ли не в България. Тоест те носят славата на училището, а в същото време тази слава се придобива по много труден начин. Учителите се ангажират с подготовката на тези деца, да кажем, по формата на олимпиади, национални състезания, спортни състезания и какво ли не още. Мога да ви кажа, че имам около 50 излизания на ученици от училището, за къде ли не. И в същото време те пристигат с купите, с медалите, идват пред мен, хубаво им е. А в същото време от другото училище не си е мръднало и пръста, казвам го особено, без да визирам и по едно. Училището Хикс някъде в България. Аз смятам, че е редно държавата, в случая Министерството на образованието и науката, да подпомага по някакъв начин тези училища, които показват високи резултати, висока успеваемост на тези, на външните оценявания на 4, 7, 8 клас, когато неговите ученици са канени къде ли не, защото те са показали тези резултати. И да в тая връзка не бих искал да пропусна възможността, защото на мен ми е болно и аз го казвам. Тези 38 000 лева, които училището даде като условно постоянно разходи на другите училища в общината, аз искам да се ги върна по някакъв начин. Да, 38 са това училище, защото е най-голямо. И има възможност. Значи моят бюджет действително е голям, успяваме да правим каквото искаме. Вие сами го виждате, че бюджетът е в помощ на училището. Но когато се идват многото ученици, изведнъж се казва, че нашата агитационна пропаганда и каква ли не е дейност, дойдат учениците от тази година, изведнъж разходния стандарт, вместо да е ли колко си, той намалява, защото е излезнало решение на Министерския съвет, мисля, че с което да, запознати сме с всичките тези неща, с общината сме ги разговаряли, подписали сме формулите, но аз държа, че моето училище и предполагам, че и много други училища има, които резултатите са подобаващи, че трябва по някакъв начин да се толерират тези училища. Да, да, заповядайте, госпожа Тотева. Вие имате по-голям опит в администрирането на системата. Сега, формулите, когато се правят, там е мястото за реакция според мен. И за до година да бъдете по-настоятелни. Да. За да може да постигнете това, което искате. Иначе и финансирането не е на училище, то е на общината. Точно чрез разпределението на формулата става това, вие да определите и компонентите, и може да си измислите и компонент за гимназиален етап, за ученици, и може все какви други не условно и постоянни компоненти да включат. Да.
Това дойде малко изневиделица, така малко не бяхме запознати и колегите директори. Съгласихме се с позицията, естествено, че да. Но на да, прекалено кратко време беше за някаква реакция и ние да подскажем какви показатели могат да влезем. Ще ми кажа, че в червен пряк поне сте имали възможност да обсъждате формулата. Докато община, в която има само едно училище, проблема става още по-сложен, защото само остават парите след ученик, според броя. И аз ще дам пример за училище от друга област, училището в Чипровци. Под 120 ученика има на територията на цялата община в Чипровци. Училището може би има 390 годишна история. Нали, едно от най-старите български училища. И всъщност се оказва, че даже не могат да разчитат на условно постоянни разходи. Колегите от Чипровци казват, че би трябвало да има компонент за, условно казано, разходен стандарт за училище като институция, за да можем да се справим с проблема в този контекст. Едно училище в една община. Разбира се, това е изстраданото предложение на колегите в Чипровци. Това ще продължаваме да го коментираме. Но ще кажа, че по-голямата част от директорите се премълчаха, когато възникнаха някои проблеми с условно постоянните разходи. Същия той Милко Багдасаров нададе вой, оказа се, че и то няма проблем. Казаха повечето от директорите на училища, което показва, че трябва и смелост, когато се отстояват финансовите проблеми на училищата. Ще кажа, че първо, лично аз съм за мандатност на директорите, като мандатността не означава, това означава, че, условно казвам, мандат 4 години, прави се атестиране, продължава се към следващия мандат. Макар, че колегите от други европейски страни казват, ама като си постигнеш тавана в това училище, те пращаме в друго училище, където да вдигаш резултатите. Ние до там, даже и личните ми разбирания, не са стигнали до там, но лично аз поделям разбирането за мандатност на директорите. Проектите на закони, които съм гледала през последните 10 години, във всички присъства момента мандатност.